нарушава всички принципи. Тогавашното международното право за ненарушимостта на физическите граници. Тя, освен това, иска не случайно в НЮИ става ранисто, значи част от френската интелигенция е възприемала Ньойския договор като едно отмъщение за победата на българската армия на Коран над Болдуин. Не цялата, но не и малка, значителна част. Не дума да се правиме, че единственият гарант тогава за българската свобода и за Германия